Здравейте, Ние сме Squid Games, и в момента играем на Don't Starve и това е епизод 3. Да, нека сложим филмата. И в миналия епизод много исках да направя тент. И в този епизод мисля, че ще направиме. Сега ще видим. Ела, тук е паяк. Сега ще избия паяците. И аз това ще го избия, бате. Ела тук, бе. Ела тук, бе. И аз, бе, сил. Колко имаш? Едно и в чест, две, общо 3. Добре, ще убия заек. А не, първо ще го изпеча. Добре, ще го взема. Изпеки го. Сега ще ям. И жена. О, трябва да направя разор. Да. Да, и аз, бе. Колко са имаш? Още едно. Още две остана. И ще имаме. Опа. Това браз прево сложи по дървото. Никой в капаните, никой в капаните. Дърветата растат. И е нощ. Паяци, тук ли сте бе? Черни. А какво свети тук, Крис? Я виж. What? Не знам. Добре, това е странно. Нещо си свети. То... Я да подпаля огъня малко. Огин да бъде. Рейнджерате. Те май го апдейтнаха рейнджа също, нали? Всичко. О, неща са апдейтнати. О, добре, паяк. Колко ще ти трябва? Две? Още две, да. Фак, не това, не това. Yes. Още един. Не, що ги отрежа, бе? Да видя дали има още. Паяц. Добре, още едно силки е готово работата. Аз ще бъда малко пръчки и грас, защото... И аз малко ще събера. Той излезе. Лапки. Ти пича. Мистер Лапе. Аз събирам грас, цялата пустиня ще обера. И тя прасета ще заколя. Тоест това е пикхет. Добре, ще хода да експлорвам малко, да намеря нещо. Добре. На къде е на там? колко ще за ключки и за брас. Окей. Ой, цветя ще си събера. Ще хода и ще си събирам цветя. Като пален аванар. О, намерих път, че. Път, че, така. Да, така. Път, че. Аре, бе, бате, бе, серете се повече, бате, тъпите птици. Еми за храна, за какво? Тук се изсрава една. Да се рът за храна. Това ще се изсре. О, Димо, птиците не се рът. Някакви сидове пускат, бе, не знам. Те не ги се рът. Аз ги подам, ай, ще на... Побавам това нещо. Когато Димон помага с оцеляването. Ма какво е, бе? О, намерих Честър! Зайците. Батяк. Идвай тук, Зайците Честър. тук. Честериньо. Добре, сега ще следвам. Заек, що не? Точно. През очите ми влезе пана. Тъпязак. Окей, сега всички ще ги убием. Окей, убихме ги. После ще го спечем. Защото да не ни свърши.
Като не владея свърши. много. Тогава ще го изядем. Ти си дебел, ти нон-стоп си гладен. Стига бе! Това се разваля. Трябва да го отготвяме. Не, тут. Да се прави с това черното. Освен да го ям и да ми дава една кръв. Откъде я знам? И тия топки се развалят и не мога да се спочат. Още един силк. Има ли паяци? Има един, окей. Да сними Бе, моите. мен да също съм. ме има. Махай бе. Добре бе, какъв е този шанс бе, бат? Да не ми пусне силка 2 паяка. Не. Лоша игра. Спайдър Гленда, нали? Ти дава вече 8. Hunger и минус Sanity. Но ти мога да ядеш и нищо не ти става, нали? Да. И Sanity, да. Той ме хилва. Гленда. Мен ще ми хилне с 8. И месо малко. Абе, как се правеше... Бе. Ходилник? Трябва ни гир. Да. Fuck this shit. Fuck that shit, I'm out. Аз съм в кащи. Нося един дебел подскачащ чест. Аз ще го открадна, бе. Преди. Окей, гладен съм. О, Monster Meat. И лайки. Окей, не ядох се. Добре. Аре. Има ли едно? Супер. Ако не дропне си обате. Не знам какво ще направя. Плачи ми се бе, човек. Тая игра ме мрази. Да. Просто... Мрази. Виж бе. После няма да го търсим сега, нали? Да, мен ме мързи. Те ще търсим някакъв слон тук. Не мога да го убием, бе. Трябва ни броня. Аре бе, паяци, Аз казвам спомвете. луди бе, what the fuck, сега разбрах. Сега разбрах как се казвам. Аз съм Уебър. Да, те ви знам как. Аре, махай се от честа, бе. Дебел. Димо е дебе. Мокво. Та песничка, човек. Не знам. Спрял си. Аз Тия дървета ще са ми много лесно с бобри. да. Някакви нови такива зайци. Няма зайци, нито Ето не. си идем. Да, се изстрада докато лети, бат. Ама те не се разведим. Абе, пускат си идвай! Те не ги сират. Те Да. ги оставят само, забравят си ги. Сега ще им взямо едната. Аре, паяк. Добре бе, искам този шибан тент. Хубава игра. Не, просто играта ме мрази. Просто играта го мрази. Милото момченце. Димо, чувстваш ли се? Как се чувстваш? Не бе, тъпа, аз знаех, че ще изгъна контролно. Мамо. Няма пък да го. Ще ти го взема и няма да ти го дам сега. Няма. Да, знам. Яхам се. Чакам шибания тен, бате. Добре, моля те бе. Ще умра бе. Моля ви се, господин полицай. Тихо, Дима. Хората ще викат бата Кристио извърди. Моля ви се, господин полицай. Окей. Добре бе, защо няма паяци бе? Сега ще ги чакам да се спават тук бе. Сега ще ги чакам. Чакай ги, Димо, ще има да си чакаш. Аз ще паля дървето тук да направя пожар някой ден. Да, запали ги тия дървета, които сме ги чакали да пораснат. Сега отивам да паля. Не бе. Отивам бе. Не. Как се пали са чай, факла ми трябва, нали? Не. Yes, един паяк, така. Сега.
Пак бе, стига бе, един силки искам бе! Трябваше ли да чупиш твоя? Порасна ли ти брада? Не. Шибаната ти брада, шибаните ти паяци, шибаният ти е народ. Абе, Киро, дали ми обиждаш, бе? А, не. Тук пак са Ама, пораснали тия цветя. Пак не ми се говори. не ти се говори, Димо. Пак се трябва да ям дърво, бате, защото ще стана шибан добър. Ами искам да стана. Шибам бобър, бата. Чай, храната ще се слагам в бекпека. Един шибам бобър е, Димо. Махни бе, спри. Сега ако паяка, не, то тент. Го искам... Е, за какво ти е? Да, не знам, просто си искам тент, разбираш. Вика? За да спа спокойно. Точно за Си това. иду, бе. Оле! Идвайте тук, бе, паяци. Добре, сложи още едно такова лайна. Какво? И още едно такова яйце. Нямам. М, Ох, трябва да си направя пата, бе. Добра идея. И аз трябва да го направя. Една лопатарка. Сега... Сега. Убий го. Сега ще го извадя. Бъди готов. Не се бяга. Сега няма къща, аз ме разруших къщата. Няма дали ще го убиеме. Аз ще взема мъртво и ще бягам. Аз ти имам са, нали някакъв пак се е спалнал. Не, играта си прави просто някакъв тъшак с мен, елата. Пак ли не ти даде? Не са ще видя. Добре, един пая. Добре, бе, пак не ми даде. Дай ми тъпия шибан монстър мит. О, дай ми го. Не бе, тя ги изкълва! Точно! Ах, Дай ми монстър мейта. няма пък. Сега ще го изям, бате, нарочно е така. Добре, ти тъп ли си? Да. Сега Ще имате. умреш. Не, просто ми махне много неща. Аре, взимай си го и тъпите. Монстър мит, бе. Тъпи ли са? Ми да, ти ги ядеш. Уважавай храната. Да, да, това ще умра от някоя сега. Абе, нищо. Пак е храна. За чуждите хора е това. Аз съм един чужд паяк, който е гладен. Пак ще гориш. Защо го гориш? Какво правиш с това нещо? Как го гориш? Не разбирам. Еми, кръв си правя. Като се изгора, ми се увеличава кръвта. Какво? Нищо. Абе, не става, бе. Подложих ти си на шибаната шега, бате. Много съм тъпи аз. Сега ще ти го взема, бате, няма ти го бърза. Веднага ми го дай тапанар. Няма пък. Ти си тъп. Добре, аре, дай ми си го, моля тебе, бате, бе. О, ще го Дай. читна този силк, наистина. Ще го читна. Димо, не. Ще изяма е това. О, Кой хубав изяде? монстър мит, яко. Ти тъп ли си, бе? Нарочно го изядах, защото е така, бате. Защото шибания пая го дропна, може да дропне шибана паяжина, разбираш ли? Затова. Бак ми дроп на Глент. Не е смешно. На мен ми е смешно. На мене не. Еми, в Мокни, живот. бе! Така, пак ще гора.
Аз съм vandalism.com. Взема малко дърво. А така сега ще имам много кръв. Ще съм палин. Добре, преди секунда пак го видях и ми изчезна от... Кое? Изчезна ми от живота. Щит. Така. Тук ще го държа. И дървото тук да ям, да не ставам бобър. Си идва за мен. Ще ги взем направо. Окей. Яш. Паяк, моля те, от 10 минути се опитвам да взема един шибан стилк. Един... Аре бе, паяк, Не бе, ти пазамина. каргата изяде тъпите шидове, бе! Аре бе, паяк. Дай ще му правим ритуал. Черна магия, черна Каква черна магия. магия, бе, ти си черен. Нека този паяк да пусне спайдър. Аре, друсай ти се там, бе, така. Само не ми дропнеш си. Ще ти еба семейството, бе. Не, опа! На 12 кръв. Ара, ще го довърша, защото ме Не, дръпна. не. Аз ще го довърша. И после не знам как ще намериме... Опа. Нищо, Макс оттам. Защо го махна, бе? Нищо, сега има 7 силк. Димо, аз мога да направя още едно гнездо, нали знаеш? Добре, дай сега. Дай ми шибания силк, бе! Търси си, има гора, паяци. Значи, дай ми шибания силк. В честа е. Добре, сериозно ще го остави. В честа ти тъп ли си, бе? Кой чест? Еса. Къде е тента? Айде бе, поне Къде е въдица тента? да беше направил, Къде е бе. тента, бе? Къде е тента, ти питам? Тента къде е? Сега ще умре, бе. Ще се бъде. Къде е тента? Къде беше тента? Не знам. Survival. On Добре. the Сега survival. ми кажи, че не мога да направя. Къде ми е ропа? Питам къде ми е ропа. Кой Пълните знае? грас няма ли? Ако не ми стигне грас и чипа по ветра. Стига ми. Survival. Алелуя! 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 Макса тук. Така. Не! Майсто! Не! Не! Как да труваме дил? Добре, мисля, че това ще отклипа. Така малко по-лига в клипа, ма да. Да, надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и да, чао! Да, чао!